Дъждът барабанеше по прозорците на малкото кафене, когато той влезе, непознат с шлифер и шапка, скриващи лицето му в сянка. Само един клиент, Ани, седеше до прозореца, загледана в локвите, които се сливаха в мрачната улица. Непознатият се настани срещу нея, без да пита, и поръча 2 кафета, като мълчанието между тях стана гъсто като нощта навън. След първата глътка той проговори с нежен, но тревожен глас. Понякога истината чака в сенките. Някой ще дойде и ще пита за мен. Кажете му, че съм тръгнал на север. Ако попита защо, дайте му това. Той постави малък, тежък плик на масата. Ани усети, че времето сякаш спря, а сърцето й забави ритъма. Погледна към ръцете си, после към непознатия, но той вече се изправяше. Не се страхувайте. Понякога тайните са по-безопасни от истината. С тези думи той изчезна в нощта, оставяйки я сама с кафето, плика и усещането, че животът ти никога няма да бъде същият. Въздухът в кафенето се изпълни с тежестта на неразказаните истории, а дъждът продължи да шепти своята мелодия на таинственост.